Здравей, ако използваш WhatsApp, за да обслужваш клиентите си, трябва да поговорим. WhatsApp е чудесен за разговори с приятели, но когато става въпрос за обслужване на клиенти и управление на екип, да кажем, че не е направено за това. WhatsApp Business е подобрение, да. Имаш автоматични отговори, каталог с продукти и етикети за организиране на клиенти. Но там свършва магията. Ако твоят екип расте и ти трябва няколко души да отговарят на съобщенията, познай какво. Не можеш. WhatsApp не позволява множество потребители без непрактични решения, като WhatsApp Web на няколко устройства или трикове, които водят до блокиране на акаунта ти. Така че, ако искаш да разшириш бизнеса си без да поудееш, ти трябва нещо по-добро. И тук идва Callwell. Callwell ти позволява да свържеш WhatsApp, Instagram, Messenger, Telegram и чат на живо за твоя уебсайт на едно място. Но какво го прави толкова мощен? Нека видим тази таблица. Какви характеристики има Callwell, които липсват в WhatsApp Business? Както виждаме в таблицата, единствената характеристика, която имат двете платформи, са бързите отговори. От друга страна, Callwell има допълнително което не е нищо повече от възможността няколко души да се свържат със собствен акаунт в Callwell към платформата и да отговарят на съобщенията в WhatsApp. Също така има уеднаквена входяща кутия, интеграция с други външни платформи като Calendly, Shopify, Slack и така нататък. Имаме и доста важно автоматично разпределение, за да можем автоматично да присвояваме разговори на всеки човек от екипа. Вътрешни бележки, много важни за вътрешната комуникация в екипа и предаването на релевантна информация. Допълнително, не се показва в тази таблица, но имаме чатбот, статистика, имаме вътрешна система за управление на взаимоотношенията с клиенти и още много. Модулът за чат на Callwell е създаден точно за да направи управлението на WhatsApp и други канали за съобщения много по-ефективно и автоматизирано. Можеш да активираш автоматичното разпределение кръгово от таба Правила за разпределение. Тази функция разпределя равномерно входящите чатове между наличните членове на екипа. Освен това имате възможност да изключите определени членове от това разпределение или да настроите кой ще получава чатовете според неговото състояние, на разположение или не на разположение. Ако затворен чат се отвори отново и назначения агент не е на разположение, Callwell може автоматично да го пренасочи към друг наличен агент. Това гарантира, че нито един клиент не бъде оставен да чака. Освен това разполагате с други много интересни опции за управление на вашите чатове, като етикети, фунии за продажби и вътрешни бележки. От друга страна, бродкаст на Callwell е супер полезен инструмент за автоматизиране на изпращането на масови съобщения до вашите клиенти посредством WhatsApp. Това е идеално за маркетингови кампании, важни актуализации или известия, които трябва да достигнат до няколко човека едновременно, което го прави функция, която ти позволява да изпращаш съобщения до голям списък с контакти в WhatsApp по автоматизиран и ефективен начин. Освен това, с бродкаст на Callwell можеш да организираш всички масови кампании и да изтегляш отчета за всяка от тях. Това е идеално за поддържане на специфичен контрол върху напредъка на всяка кампания с маркетингови цели. Освен това, чатботът на Callwell е мощен инструмент за автоматизация на отговорите и потоковете на разговори в WhatsApp и други канали за съобщения. Идеален е за бързо обслужване, решаване на често задавани въпроси и насочване на клиентите при техните запитвания или нужди. Това е система, която позволява създаването на автоматични отговори и разговорни потоци в WhatsApp и други интегрирани канали. Чатботът поема автоматичното взаимодействие с клиентите, намалявайки натоварването на екипа ти, като същевременно осигурява, че всяко съобщение е обработено. Освен това, когато чатботът не може да разреши по-сложна заявка, той може да прехвърли разговора автоматично на наличен човешки агент. Друго важно нещо е, че можеш да видиш всички данни за разговорите, клиентите и агентите си от статистическия панел, който ти предоставя специфична и важна информация. Също така можеш да запазиш таблицата с контакти за специфични характеристики, можеш да създаваш продажбени фунии и да интегрираш инструмента с други програми чрез Zapier. Както виждаш, има свят от безкрайни възможности. Ако искаш да издигнеш обслужването на компанията си на друго ниво, препоръчвам ти да пробваш Callwell. Не забравяй да харесаш това видео и да следваш нашия канал. До скоро!